проверя. Започна. 1,40 на 8 август на Бръмец на Кременските езера. 2007. 2007. Това Какво ще е Езерото. долното Кременско езеро. Върха е... За връх Острец. Острец. Завъртам. А точно срещу нас? Връх Орловец. Орловец. Елва. Да, дете най-късно. Орловец е там в сянката, където се вижда. Второто погледна езеро в Пирен, 30 метра дълбоко. След Поповеда. А това хъмче какво е? Това е хъмче. Така е. Да. Но то много обло. А да, и там отсреща кое е? Даже го... Оня връх там в дъното, сега не мога да се сетя как беше. А там където е най-отзад. И не мога да се сетя в момента, трябва да отворя картата. Съжалявам. И да им покажем това Кременско езеро. Има и само на... То трябва и отгоре да се... Може отгоре да се... Говорителите. И те да влезат в терата. Стига е толкова. Минута и 26. Водичката. Оле, как яко блести през фото, през това. Кръста. Кръста.